Здравейте, приятели на Фотокафе! Капризите на времето... Хм... Визваме да пропусна това с времето, че започвам да го докарвам на Емо Чулаков. Седмицата обещава да е наситена със събития. Къде е интелектуални, къде, око да види, ръка да пипне. Понеделник, 5 юни. Ще издам, че се очертава силна седмица за феновете на канон. От 19 часа в Фото Павилион Студио ще може да се презисните към лекцията на Диляна Гергова. По-добри портрети с Канон. От Канон България са обещали да ни затрупат с фотокамери и обективи. Нали обещах началото? Ще има око да види ръка да пипне. Събитието е с вход свободен. Официално миналата седмица бе открит месец на фотографията. Ударно продължаваме с две изложби в Центъра за култура и депа Червената къща. От 18.30 часа ще се откри изложбата автопортрет на фотографията с автор Калина Брейсфорд. От 19 часа е откриването на традиционната групова изложба на студентите от Нов Български университет. Темата на изложбата е разкриване. За тези, които не успеят да дойдат на откриването и двете изложби ще бъдат изложени до 23 юни. Вторник, 6 юни. В ограничените 24 часа на този кратък летен ден да видим как ще се вместим. Стартираме ние от кафе с едно ревю на Tamron 85 1.8 SP версия. Страхотен портретен обектив за фотографите, които обичат да рисуват докато снимат, а не пред компютъра. Влез света на 4K Cinema с EOS удобство и гъвкавост. Партньорите ни от Canon България ви канят да се запознаете с най-новата им видеокамера EOS C200. Камерата е с много характеристики, а времето, в което ще може да се познаете с нея както и с други модели и най-добрите обективи е от 11 до 14 часа. Мястото – кафе галерия, фотосинтезис и дано да събере всички желаящи. Вторникът продължава с две изложби. Първата със заглавие – Бяла земя и автор Денис Бочело ще се открие в арт-център кафе градина фотосинтезис от 18.30 часа. Изложбата ще бъде отворена за посещение до 25 юни. От 19 часа в галерия Хиарт Пламен Ангелов Пабло открива изложбата с интересното име Съединение Берлин. Буканата с плаката и снимки, която получихме, подсказва за една много интересна изложба, която трябва да се види. Ако не успеете за откриването, то изложбата ще е експонирана до 20 юни. И не, вторникът не е свършил. Нарочно казах две, но всъщност са три изложби. От 19 часа в галерия 2.0 се открива изложбата Подводни портрети на малтийският фотограф Крис Микалев. Изложбата ще бъде показана само до 11 юни, така че ако не успеете за откриването, имайте едно ново. Сряда 7 юни. Днес ще го даваме малко по-лежерно. В Центъра за култура и дебат Червената къща се открива колективната изложба на магистрската програма по фотография към художествената академия. Изложбата носи името Фотографският оригинал и художествените практики. Ще бъде изложена до 23 юни. От 19 часа Фото и видео клуб към Национален студентски дом открива обща художествена изложба, събрана от членовете на клуба. Мястото е Галерия на Национален студентски дом, а изложбата ще може да видите до 30 юни. Четвъртък, 8 юни. Мястото наречено детство. Изложба на Димо Димов. Открива се от 19 часа в Социнтез Арт Център Кафе Галерия и ще бъде експонирана до 28 юни. Петък 9 юни. Не случайно му казват месец на фотографията. Галерия плюс това е приютила. Извън това. Фото на Диан Парушев. Часът на откриване е 19, а изложбата ще може да се види до 30 юни. Събота 10 юни в Фотопавилион Студио, двата дни на уикенда, 10 и 11 юни, лимитирани групи ще може да се запознаете и тествате различни дължини обективи канон. Ментор на събитието ще е Деляна Гергова, а входът е свободен. Както каза, групите са лимитирани и затова е нужно да заявите желание за участие предварително. Повече информация може да откриете на сайта на Фотопавилион. При тази наситена програма не остана време за промоции, но за тези, които ни следят редовно, ще кажа: промоциите от миналата седмица ще са актуални и през тази. За тези, които не са ги чули, прегледайте просто бюлетина от миналата седмица. Ще се видим другата седмица, когато месец на фотографията продължава с пълна сила.